Можеш да кажете, че ти има ли друга оферта, извинявам се. Че ти има и друга оферта, освен тренер на Бълзи на Феррел Франси. Защото тук и немските медии ви усмиват за това, че най-после се намери някой, кой ще подаря. Аз не виждам смисъл на господин Матеус, за да казва по-близко. Аз се отнасям към него, защото проблемът, именно защото е голяма персона и голяма деза, за това може би няма седмени работи в Германия. Никъде не ги обичат тия такива личности, според мен. Wissen Sie eins? Ich muss Ihnen gar nichts beweisen. Ich muss Resultate bringen. Und das ist meine Aufgabe. Няма какво да доказвам. Трябва да го покажа чрез моя отбор и резултатите, които постига. Weil ich glaube, dass Sie mir auch nichts beweisen müssen aus Ihrem Privatleben, was in der Vergangenheit passiert ist. Защото вие самия няма нужда да ми доказвате разни неща, които са случили във вашия личен живот. Aber ich brauche keine Geschichten erzählen. Но няма защо да разказвам истории и приказки. Weil ich weiß, was in meinem Leben passiert. Защото съм наясно какво се случило с моя живот. Und wenn man mit jemandem spricht, tut man die Hände aus der Tasche. Вие допуснахте сериозна грешка, упримате. Сашо, ще не, няма чай. Моля да изчерпя. Какво е за личен ми живот? Извинявай. Какво намеквате за личен ми живот, че няма? Колега. Сашо, той дава пример. Той не знае нищо за какво личен живот. Това е сериозна грешка да допуснахте. Аз за личен ми живот не го питам. Сега. Не, папа, моля ти се. Може да останеш след това. Не, няма какво да останам. Какво има предвид с това? Какво трябва да казвам аз за личен ми живот? Какво има предвид? Ich will von Ihrem Privatleben nichts wissen aus der Vergangenheit und was meine Vergangenheit betrifft, ist hier nicht relevant, sondern ich bin Trainer der bulgarischen Nationalmannschaft. Няма да се извините, може. Колеги, съжаление, ще трябва да сложи край на пресконференцията. Благодаря ви още веднъж, че видяхте това.